19 ноември е. Тази вечер е официалната церемония и награждаването на новата мис България 2016. Намираме се в ложата на журито. От тук те ще могат зорко да гледат осъдително, критично и, разбира се, конструктивно участничките и претендентките за тази корона. Тежка е, много са отговорностите, които ще се положат на момичето, което ще носи титлата мис България 2016. Пожелаваме им успех. Аз ще се разходя с тази рокля от Princess Fashion, разбира се. Надявам се повече хора да ме загледат и да ми се зарадват искрено. And after all these years I've wasted, I could wait more, you said I'm crazy. And my soul, I've seen you over there, keep watching. You got me thinking about the damn thing. Oh, I still care. And I've been thinking about the same thing. You got me thinking about the same thing. Oh, I still care. Чувстваш броени минути преди да започне конкурса и какво очакваш и пожелаваш от новата мис България? Много напрегната, разбира се. Много хора дойдоха, което е наистина най-важното за нас. Всеки спектакъл има нужда от публика. На момичето пожелавам да е една достойна носителка на короната. И така, стегнато, сериозно и направо в прав текст. Внимавайте, момичета, тежка е короната. Благодарим ти много. Мерси. Здравей, ти си доказателство. Здравей. За българската красота. До ден днешен се споменава твоето име, прави се сравнение с тебе спрямо кандидатките, които искат да носят тежката корона. Мислиш ли, че в днешно време наистина българките са достойни и техните приоритети са стойностни, за да бъдат мис България? Ами, мисля, че момичета трябва да бъдат малко по-социални, малко по-инициативни. Като цяло, наистина имаме красиви момичета. Единственото, което е, че миските трябва да имат в главата си онова мислене, че в крайна сметка не е важно участието и спечелването на короната, а след това по какъв начин се развиваш. Какви дейности, и то по-скоро социални дейности. Защото някакси миналогодишната миска, като че ли не я наблюдавахме много, нямахме представа какво се случва с нея. Пожелавам сега новата миска, и на нея пожелавам, и силно така се надявам, да има малко повече социални дейности, да бъде повече в медийното пространство. За да бъдеш мис, това означава, че ти трябва да носиш някакви послания. Трябва да общуваш с хората, трябва да общуваш с медиите. Така че, може би това е единственото нещо, което момичетата трябва да знаят, че когато си мис България, ти си най-красивото момиче на тази държава и през цялата година трябва да имаш постоянно медийни, телевизионни и социални изяви. Благодарим ти много, лека вечер ти пожелаваме и хубаво да си изкажеш, разбира се, много, след толкова много красиви жени. Мерси, много поздрави на всички ваши зрители. Благодаря. Всичко хубаво. Брилянтна си, малко цвят вкарваш в цялата церемония, официалната церемония на мис България. Как се чувстваш тази вечер, броени минути преди новата кралица да бъде обявена? Благодаря много за комплимента, макар че разбрах, че имало някакъв дрес-код, но аз в последния момент, като ме нямаше,
се оправих и малко съм извън дрес-кода. Предполагам, че дрес-кода е красиви жени. По принцип, да. Ами, чувствам се прекрасно. Много ми е интересно да видя новата победителка, как ще изглежда, какво ще представлява, на колко години ще е, с какво ще се занимава. И надявам се конкурса да мине успешно и за мен винаги има капка доза адреналин, защото си спомням тези моменти, когато аз съм била на сцената, какво вълнение имаше, какви емоции изпитах и се връщам назад към тези емоции, когато съм на този конкурс. А мислиш ли, че има сериозна промяна в приоритетите на Мис България, когато ти беше и когато и в момента? Ами приоритети не бих казал, в смисъл една Мис България според мен, освен външния вид, трябва да е интелигентна, трябва да е интересна като човек, трябва да има други качества, да е дисциплинирана, да има добър характер, да има голямо сърце, защото после ще се занимава с много благотворителни каузи. Така че тези неща според мен са заложени още в началото на създаването на този конкурс и според мен това няма да се промени, но ще видим за напред какво ще стане. Така че стискаме палци на момичетата тази така, вечер, да ще им се наслъдим. И най-достойната нека победи и нека да има една прекрасна година, да ни представи достойно на Мис Свят и да се върне с титлата Мис Свят, нали? Това е най-важното. Благодарим ти, много хубава вечер. Благодаря и на вас. Изключително много се радвам, че точно Мис България 2016 е повод да събере толкова красиви дами като тебе. Ти вече си била носителка на тежката корона. Знаеш колко тежка е тя и колко отговорни са задачите, които стоят зад нея. Какви са твоите пожелания и какво очакваш от новата Мис България? Надявам се на първо място тя да бъде добър човек и изключително отдадена на конкурса, на самата титла. Да гледа да не я опорочава, да гледа винаги да я възвеличава, да я държи високо. А тя да върви с гордо вдигната глава, с самочувствие, да притежава една харизма, с която да грабва хората. И независимо от факта, че съм бивша Мис България, наистина искам, когато хората говорят за конкурса или когато говорят за всяка една от нас, да е с нещо положително, да я запомнят. Нека успее да покаже цялата красота на своя характер и да накара българите да се гордеят с нея, защото тя ще бъде символ на България цяла една година и ще ни представя пред света. Благодарим ти много. Хубаво изкарване тази вечер ти пожелавам и ще се видим пак малко по-късно. Чудим се обаче как не участваш в конкурса, достойна си наистина за него. Може това да се случи някой ден, нищо не се знае. Какви са твоите пожелания и по-скоро какво очакваш от бъдещата Мис България 2016? Очаквам най-вече да е красива, разбира се, да е естествена, да знае какво иска и да носи гордо титлата, защото това е много важно. Благодарим ти много, надяваме се да се насладиш и ти също като нас да си тръгнеш екзалтирана от толкова много българска красота. Ами, айде, аз ви предлагам да влезнем и в бекстейдж броени минути преди Мис България да сложи тежката корона. Ахо, здравей, Руми! Не, няма. Как се чувстваш броени минути? Добре съм, обаче съм в момента с черния сутиен и трябва да го правя. Добре, оставяме черния сутиен, нашите зрители не са го видяли изобщо. Опа, опа. Светлана, я тебе да те попитам. Не, ти не си Мис България, но тежък ли беше сега подготовките, кипенето на всичко? Само за един човек съм била. Само за един човек? Да. А, така. И за журито. И за журито. Журито ще изглежда добре тази вечер. Спокойни сме. Къде друга да има бекстейдж там? Ето ги. Леко оператор да не се блъсне в някой обръч на някоя помпозна рокля. Не заради друго, ами защото ми трябва. Опа, ето ги прекрасните дами. Здравейте. Как се чувствате минути преди да излезнете на сцената? Ами, чувствам се много вълнуващо. Малко съм притеснена. Голямо предизвикателство ли е Мис България? Да,
просто не може да се опише. Наистина е много голямо предизвикателство, защото все пак короната е тежка, но ние ще се опитаме да дадем всичко от себе си, защото през тези 3 дни много се постарахме, за да се подготвим. Страхотно, пожелаваме ти успехи, ти стискаме палци. Охо! Аз се чувствам като Хю Хефнер, само че сред миски. Прекрасни сте всички и добре изглеждате. Как се чувствате минути преди да излезнете на сцената? Ами, всички се чувстваме много добре, много сме развълнувани. Искам да пожелая успех на всички момичета, защото смятам, че всяка една тук заслужава, що ме стигнала до тук. И да, това е. Просто. Да, това е много успех. Опа, опа, чакай, чакай. След мен си, нали? Оп! Как се чувствате вече след като ще трябва да предадете короната на следващото прекрасно българско момиче? Нямаме разрешение, никаква корона няма да се предава, да. Задържа за още една година. Отменяме конкурс. А за мен няма ли да уредим нещо? Има. За събития на Cult Fashion да си нося. Добре, успех пожелаваме. Сигурни сме, че е много тежко броени минути преди да излезнат всички на сцената. Така е, вижте колко са прекрасни, така че да. Айде сега всички заедно да извикаме Мис България 2016. Едно, две, три, колкото и да е дълго. Мис България 2016! А, Алекс от Cult Fashion, дали да е стабилно? Не тичай, Бургас, ей, за малко да те изпуснем. Ако станеш ти Мис България, какво ще направиш през следващата една година? През следващата една година бих се заела с много благотворителни каузи. Колкото е клиширано да звучи това, аз съм много за децата с проблеми с белия дроб. Имам лична драма. Страхотна кауза, наистина. Имам лична драма, която подкрепям. Искам това нещо, ако ми се сбъдне тази вечер, да го осъществя. Другото, че зарадва мама и тати. Стискат ли палците? Абсолютно. Наредили ли са на роднините да пускат СВ си и да гласуват за баба, тебе? Баба вика, ами моето чадо вика, хайде вика вас из корона. Дано, пожелаваме ти е наистина тази корона, но сега тичай, защото ще ти пишат отсъствие. Как се чувстваш броени минути преди да започнем Мис България? Какво очакваш от новата Мис България? Какви са твоите пожелания? Аз се чувствам идеално, защото все пак няма аз да съм участник в конкурса, но момичетата видях бекстейдж. Всички бяха много притеснени, много се вълнуваха. Всяка една от тях иска да стане новата Мис България. Разбира се, от една Мис България, знаете, короната е тежка, но и в буквален, и в преносен смисъл. Тя трябва да е много отговорна, дисциплинирана, трябва да откликва на благотворителност и, разбира се, да е красива и умна. Разбира се, блясъка коства усилия, мили хора. Мис България не е лека титла, напротив, тежка е. Благодарим ти много, Цвети. Харесваш ли? Do you like Bulgarian women? Yes, I like it. Yes. And what do you think about next Miss Bulgaria? I don't know. Honestly, I'm very curious about that. Because I want to see what they are able to let us show. So we'll see. Okay, thank you very much. Здравейте, какво е основното качество, което очаквате да има новата Мис България? Ами аз очаквам да видя много добре поведение на сцената, разбира се, добра визия, за да може да представим много добре. Какво качество очаквате да видите в следващата Мис България? Ами това е конкурс за красота, така че очаквам много така, освен красиви момичета, надявам се да има интелигентни, т.е. такива, които достойно да представят България в международния формат, където ще бъдат. Кое очаквате да видите най-силно откроено качество при следващата коронована дама? Натуралната красота на българката. Нека всички да видят, че българките са едни от най-достойните и красиви жени. Благодарим ви много. Удоволствие от мен да взема и да видя какви са интервю от вас и да видя какво е вашето очакване от следващата коронована българка. Ами очакваме най-хубавото, най-доброто от тази вечерната програма и да избереме най-хубавата. Какво правиш тук? Ти, разбира се, имаш усет към женската красота, но какво друго очакваш да видиш от коронованата дама тази вечер? Аз просто съм много щастлива, че нашата модна медия Cult Fashion е един от официалните медийни партньори. Очаквам да видя една класа, тъй като Ирина Папазова за мен е човека, който първи всъщност показа, че българката може да бъде красива и в световен мащаб, така че се доверявам изцяло на нейната перфектна организация. Добър вечер, прекрасно изглеждате.
А какво е основното и най-силното качество, което се надявате да видите в коронованата Мис България тази вечер? Основното качество е, освен да има красиво лице, хармонично тяло, аз казах да бъде дама, да има грация, да има финес, да бъде интелигентна, да бъде едно съчетание от позитивни качества. Искам да ви попитам като господин, кое ще гледате най-вече при следващата Мис България? Чара, интелигентността и може би харизма. Благодаря ви много, успех! Искам да ви попитам като жури, върху кое най-много ще наблегнете и ще хвърлите зоркото си око и преценка при следващата коронована дама? Определено бих чула първо презентацията на дамите, защото по начин на представяне може реално да добием на тази девойка. И да се надявам, че наистина ще има и достойни българки тази вечер, където да направим правилна оценка. Извинявам се много, ще отклоня за малко вниманието ви от Лебедовото езеро. Виждаме черените лебеди в момента драматично танцуват. Но какво ще следите най-вече у следващата Мис България? Ами да има поведение на сцената, да е умна, да е красива, да има хубаво тяло, да представи България достойно. Това ще следя. Успех ви пожелавам тази вечер. Не е лесна вашата задача. Ами журито на лице е. На лице, много са критични, виждате, обаче аз съм още по-критична, надвесих се на тях и веднага ги притиснах за бързи, последни въпроси. Преди да си имаме следваща Мис България, Лебедово езеро, аз разбира се съм смесца между бял и черен лебед. А сега продължаваме с лице на Code Fashion TV. Наградата обявява и връчва Мария Бонева. Преди наградата адмирации за една много специална жена Ирина Попазова, за това, че ти показа, че българката в трудни времена винаги може да бъде красива, винаги може да има стилно събитие. Благодаря ти, Ирина. Лицето на Code Fashion е Габриела от Варна. Тя получава професионална фото и видео сесия и участие в София Fashion Week. Изключително ми е приятно да обявя Мис България за 2016 година. Аплодисменти за номер едно Габриела Кирова Варна! Искам да поканя Ваня Пенева, Мис България 2011, да връчи короната на второто място. Каня също така на сцената миналогодишната победителка. Мис България 2015 година, Марина Бойкова, която символично ще предаде короната на голямата победителка. Гави от Варна. Ваня Пенева, Мис България. И на първата подгласничка. Ние сме Code Fashion, избрахме те и явно сме усетили, че ти наистина ще бъдеш избора на България на журито. Как се чувстваш? Вълнуващо ли е? И знаеш ли как ще се събудиш утре? Нямам представа как ще се събуди утре. Изключителна емоция е. Още не мога да повярвам какво ми се случи. Благодаря на България и на цялото жури за доверието, което ми гласува. Надявам се да го оправдая по най-добрия начин. Надяваме се всички привърженици и така хората, подчинени на красотата, да послушат твоите идеи. Пожелаваме ти много успехи. Няма да е трънлив никак пътя.
дано със самоувереност да носиш тази корона и всичко, което искаш да се случи, да се случи. Благодаря ви за прекрасните пожелания. Хайде, после партии в Планет, нали? Ще си потанцуваме. Хайде. Ето, виж, това е твоето прекрасно. Това е твоето прекрасно бебче за 2016 година. Много ви е хубаво. Всички момичета, разбира се, бяха страхотни. Как се чувстваш вече? Какви са твоите пожелания към Габи? Ами безспорно Габи беше една от моите фаворитки, така се радвам, че така мнението на журито съвпадна. Ние имахме възможността с нея да поработиме предварително, да натрупаме впечатление. Аз съм убедена, че тя ще се справи достойно с всичките задължения на Мис България от тук нататък, защото те не са малко. Успех пожелаваме на прекрасната ни нова Мис България! Ти си единствения, който на Мис България даде парична награда. Как избрахте по-точно това момиче? От Бургас прекрасна е наистина, но как се спряхте? Много съм учуден, че само аз съм дал парична награда. Ами как? Ми ние дълго се двумихме дали да дадем на Мис Варна или Мис Бургас. Но тъй като беше с такава усмивка хубава и решихме, че по-обре, нали, да не отидат всички награди в Мис България, да все пак да помогнем и на второто място. Което... А доволен ли си от избора на народа, на журито за Мис България? Да, абсолютно съм доволен. Това според мен е първият конкурс, който нямаше някакви нагласени неща, защото и двете момичета бяха много хубави. Реално те бяха най-хубавите в конкурс. Самия ти не възнамеряваш ли да направиш някакъв конкурс? Имаш дълъг опит, дългогодишен опит в ентертеймента, в нощния живот, красивите жени, интересните мъже. Няма ли някой курс да последва? Значи смятаме да направим наш конкурс Мис Планет, но сигурно ще го стартираме след февруари, защото при това имаме сумати конкурси да направим. Може би други серии на Папазова супермодел на България. В Планет имаме няколко предварителни кастинга пък на Playmate до декември. Имаме официалното представяне на Playmate. След това ще правим сигурно Мис Туризъм на морето на Планет Яхти. Може би от март ще направим един конкурс, такъв точно ентертеймент конкурс, замислим да направим Мис Планет. Какво още се изисква от Мис Планет? Да бъде по-талантлива, по-така артистично настроена, нали? Не само красота. Да, не само красота, трябва според мен да е такава тренди момиче, което да определя някакви тенденции, да има последователи, да е интересна, да е интелигентна и да е фен на клубния живот.
А, така. Последователите ще доведат много фенове в Планет, да. Нали така? Да, това е доста добра стратегия. Благодарим ти много. Моля. Надяваме се партията от тази вечер да бъде незабравимо, както всички останали са били. Защото диджеите, знаеш какви са, те са световно известни на Бул Марлин в Ибиза. За първи път идват и на тях също ще им е интересно да видят какво се случва в България. Добре, ще им покажем наистина какъв е нощния живот в София. Продължаваме с интервютата. Мерси. Анаско, очарован ли си от победителката в Мис България тази година? Да, комплименти на Ирина Папазова за страхотната организация. Аз думи нямам, но бих искал да честитя титлата на Габриела и на цяла Варна. Комплименти за организацията, комплименти за всичко това, което Ирин за толкова кратко време успя да сътвори. Страхотно. А какво си очаквал ти? Имал ли си други очаквания за дамата, която ще сложи короната си, тежката си корона, и имаш ли някакви пожелания към самата Габриела? Габи още в интернет гласуването с визията, с височината, с излъчването направи впечатление на жури, на публика, на зрители. И не случайно тръгнаха и слухове, че тя ще бъде победителката, но от всички тя беше най-добра. Впечатление също ми направи Енджи Касабие, която всъщност за първи път на българска сцена изпълни своето дебютно парче на английски, което е пък адресирано към нейния съпруг. Щастлив съм, че Мис България и самия конкурс ще бъде излъчен в 5 арабски телевизии, най-гледаните. И аз като българин и като предимно като българин съм много щастлив, че ще можем да покажем българската хубост и зад граница. Благодаря ти много. Наистина това е много добра новина, която разбираме ние от Code Fashion. Нямаме търпение да разбереме какво мислят и арабските държави за българската красота. Не знам те дали са достатъчно добре запознати и дали са виждали много българки. Инстаграма на Енджи и на Рабих при престоя им в България постоянно чатят, постоянно постват. И те много добре знаят вече къде е България, те къде са. И пак казвам, че съм страшно щастлив. I love you, Code Fashion. Енджи, здравей! Страхотно изглеждаш отново! Благодаря, много се радвам да те виждам. А изглеждаш прекрасно! Благодаря много! Едно да не викам, че тук не се чува много добре. Не, добре сме си, тук говорим си добре. Харесва ли ти партито в Планет на Мис България? Много е готино, много е готино. С много свежи хора, много младежко, много яко. Просто много е хубаво. Нали, след малко ще излезнат двама страшни диджей. Предполагам, че ти вече ще си е така. Супер! Но да те попитам, за първи път в България ти изпълни своята песен. Така е. Страхотно звучеше. Направо не ти завиждах с тази прекрасна рокля, как се виждаше като вълна. Но, освен това, какво беше вълнението за тебе на сцената, на подиума на Мис България да изпълниш своето парче и какви са впечатленията ти от съответно самите миски? Еми всичко, самия ивент беше супер яко, само е красиво, направено, всичко на много, с много вкус. А за песента избрах да я изпея за първи път тук на сцената на Мис България, защото все пак е свързана с много с връзка си, нали, как се казва, psychological. С това, че човек трябва да има самочувствие, да се обича тялото. Всичко идва от етока, от главата. И много е важно да знаем на къде и какво искаме от нашето тяло. Така че това все пак е beauty конкурс. Мисля, че избраха най-красива. Благодарим ти много, надяваме се много да се забавляваш. Еми, в Планет Клуб София сме. Автор партито на Мис България продължава. Аз си почивам малко, освежавам се и влизам в купона с пълна сила.